Мога да пробвам да се представя. По паспорт съм Станислав Трифонов, иначе хората ме знаят като Насимо, Настера. Занимавам се с изкуство, откакто се помня. Още от много малък. Единственото нещо, което ми харесваше да правя, беше да карам скейтборд и да рисувам. По принцип не съм от най-общителните. Така винаги съм обичал много да се затварям в себе си. Когато се запалих по скейтборда, започнах да излизам повече от центъра. Момчетата, които караха скейтборд, бяха малко по-диви. И някакъв дивак се отпуши от мене покрай скейтборда. Явно това е трябвало да бъде пътя ми. Почнахме повече партита, почнахме да пием, да пушим. И покрай графитите съвсем направо мога хапа някакъв дявол. Това, което ми беше страстта с рисуването, я пренесах на улицата. Не знам, като трябва да говоря за себе си, ми е малко по-трудно. Защото аз още на 16 години почнах да проявявам така сериозно бунтарската си природа. Нещо се не ми харесваше да правя това, което ми казват. Законите вкъщи не ми харесваха. Аз съм голям човек, не ми трябва вече да уча. Ще ходя, ще работя и ще си правя каквото си искам. И бях избягал. Видях колко много бях наранил родителите си. Наистина ми стана изключително кофти от това, като видях каква щета съм им нанесъл. Психическа. И видях всъщност те наистина колко много ме обичат и са готови на всичко за мене, пък мен не ми пука. И просто казах, не мога съм чак такъв непокист и кофти човек. Не можеш да се отнасяш с хората, които са ти дали живот и са се грижили през цялото време за тебе по този начин. Тогава се затворих много сериозно в себе си отново и се отдадах тотално на рисуването. По цял ден само рисувах и смених компанията. Исках нещо наистина да постигна градивно. В Търново всичките бяхме всеки ден в джаза. Какъв ни беше начин на живот, че пиенето и пушенето си бяха като въздуха и като водата. През деня, евентуално малко на училище, малко да поработиш някъде, вечерта парти и графити. И се лягаше само сутрин, след 3-4 часа. Като отидох в София, тогава вече купоните ставаха по-извратени, по-тежки и доста от приятелите ми също, даже някои не успяха да се спасят. И това нещо, което го виждаш да случва и с приятелите да умират на по 20 и няколко години от прекаляване с субстанциите и започваш така да се замисляш. Цветовете, ако трябва да ги опиша, тогава бяха черно, червено и сиво. Това бяха. Бях направил първата самостоятелна графити изложба. Независимо, че имаше такъв успех, аз бях някакси разочарован. И аз се замислих какво правя въобще тук. И си казах, нямам какво да губя. Ще пробвам да изляза извън страната. Отивам в Канада. Тогава бях на 29 години. Паковах си картините, пратих ги, качих се и аз в самолета. И като каснах, чак тогава осъзнах, че аз съм буквално на другия край на света. Самичък. Не познавам човека, при който ще отида. Не знам английски. Имам 15 думи, не знам дали знаех въобще такива от филмите и от песните, които слушахме. Но си казах, там съм. Ще трябва да се оправя по някакъв начин. И направих изложбата и там. Пак с доста зор. Не се купи даже нито една картина. Дойдоха 4 човека. И това ме накара още повече да крашна и да се питам, подал ли те аз какво правя въобще
това, което го правя, правилното ли е, да продължавам ли да го правя, да не би да правя нещо грешно. Защото уж всички, нали, харесват това, което правя. И познай как се депресирах. Бях взел една книга на Петър Дънов, тогава в багажа си. Малко преди да тръгна въобще за Канада, не бях чувал за него. И не се интересувах чак толкова много от духовните неща в живота. Бях си така доста груб материалист. Покрай това учение на Петър Дънов започнах да разбирам много неща за живота, които до този момент са били като скрити за мене. Все едно тази книга беше написана за мене. Направо ме докосна до дъното на душата ми и ми се отпуши все едно това желание да чета, да се уча и да се развивам. Най-ценното нещо, което тогава научих от тези книги е, че човек трябва да се научи да дава. И така направих една стена на Sixth Street в Ванкувър и се постарах много, в смисъл наистина се вложих супер много, на макс, на 100%. И като направих стената и се появи един пич, дето ми вика: мога да ти уредя участие в една тато конвенция, сега идва след няколко дена. Ще ти дам на моята будка да си сложиш нещата и да си продаш, вика, нищо към нищо. Отидах, сложих няколко картини, сложих си книгата, почнаха да се продават някакви неща. Те спираха много хора, но се справи един по-възрастен човек и вика: извинявай, ти ли си, вика, Насимо от България? Аз имам тато студио на 6-та улица и видях, че там си рисувам една стена, супер много ме изкефи. Искам да ми нарисуваш и на моето студио. И като започнаха едни поръчки, направо нон-стоп. През ден съм на някакъв различен обект. Но като човек започна да се смирява и тогава сякаш вселена така започва да му обръща внимание, да чува неговите молби. Докато когато си супер горделив и надменен, арогантен, и тогава цялата енергия се блокира за тебе. Умението да оставиш самичък е изключително важно за всеки един човек, независимо в каква сфера на живота е и с какво се занимава. За да разбереш себе си, трябва да можеш да се приемеш. А пък за да можеш да се приемеш, ти трябва да можеш да се отскубнеш от външния свят, да можеш да влезеш вътре в себе си и да почнеш да се роиш, да видиш, да търсиш кой наистина си ти. Защото когато сме в обкръжението на други хора, ние често, дори несъзнателно, се опитваме да им се харесаме. След като се върнах от Канада, като поех така по-сериозно духовните си търсения и това приключение да изучавам себе си и финния свят, тогава имаше много сериозна дупка от няколко години, където в България не ме приемаха. Звучах като някакъв луд, който самичък е тръгнал, нали, Дон Кихот срещу мелниците. Аз се бях потопил в по-монашески начин на живот известно време. Просто си бях казал, имам нужда от пречистване, от малко повече дисциплина, по-сериозно изучаване на някакви писания, исках да се потопя. Също прекарвах почти всяка година няколко месеца в Индия, там рисувах, ангажирах се в служене, търсих къде е истината, какво трябва да правя, за да бъда богоугоден. Първите проекти, които направих след като се върнах от Индия, беше с Urban Creatures. С тях направихме проекта с Дяло Добри. След това направих проекта и с БДЖ, с Локомотива и с Кристо.
Винаги е различно това, което искам да предам. В тази изложба с вечерята бяха най-вече илюзиите, до които наводят всичките изкушения, като им се поддадем. И самата тази изложба отива към постигане на тази симбиоза между графитите и файн арт. Ако човек иска да разбере нещо за един художник, просто му погледни картините и ще разбереш всичко за него. Аз мятам, че депресията съм се научил да я използвам градивно, защото много често съм изпадал в депресия и продължавам да изпадам. Тя е като ножа. Ако падне в ръцете на някой доктор да излекува някой, ако падне в ръцете на някой психопат, може да убие някой. И по същия начин, ако се отдадеш, тя може да те завлече в много лоши дълбини и да направиш някакви много сериозни глупости на себе си и на околните. А ако се отнесеш по различен начин към нея и потърсиш помощ, тя да стане като един трамплин и да ти помогне да се надскочиш, да минеш на друго ниво. Не се говориш за това. Депресия, какво е това? Няма такива филми да депресираш. Ти ударят ваша мара, се депресираш. Няма време за депресии. Нали, някакси това си едно беше настроението на хората около мен. И камо ли да кажеш, нали, сега някой, че се депресирал. Ако имаш нещо такова, нали, гледаш да си го пазиш за себе си. Даже и хората не са разбирали, нали, че съм минал през нещо такова. Като се депресирам и се затварям в ателието и просто не искам да виждам никой и си потъвам в моя си свят. Последните години с жена ми тя има много такива по-дълбоки търсения. С нея започнах да се разчупвам, да си говоря за тези проблеми, за тези по-дълбоките проблеми, които са били мои вътрешни терзания, които не съм успял, нали, с друг да споделям и не знам какво. И покрай нея бях отишъл на психолог. И видях, че не е страшно. Външната помощ също може да е добре, но зависи от кого. Защото не съм сигурен дали от всеки би било подходящо. Изкуството е това, което ме е спасяло. То ми е най-голямата утеха и там аз лично си намирам подслона. Аз там даже намирам Бога. Най-близките на Бога са минали през най-сериозните трудности, но те са останали в историята и ще останат завинаги. Просто живота е училище и трябва да го приемем.